Кристина Николова, основател и директор на езиков център Кристина Прогрес. Криси, ти си преподавател с дългогодишен опит и владееш 5 чужди езика. Работиш и индивидуално, и с екипи в компании. И за теб езикът не е само средство за комуникация. Това е път към принадлежност и личностно развитие. Криси, когато хората вече са тук, ние всички знаем, езикът става решаващ фактор за това доколко ще се чувстват те сигурни, доколко ще се чувстват включени в работния процес. Как се поддържа ефективна комуникация между работодателя и новопристигналия служител? Ефективна комуникация. Първо, аз много обичам да казвам, че всъщност тези служители, те не са роботи. Разбира се, че искаме да имаме хора, които ефективно могат да подпомагат нашия бизнес, но все пак това са човешки същества. И да допълня това, което и Изи каза, в крайна сметка много е важно да им осигурим и нормални условия за работа и за живот в България, за да могат и те да изберат нашата страна. Тези хора, те обикновено да имат някаква представа къде точно отиват, но се оказва, че не точно. Затова с онлайн курсове преди това би могло все пак да бъдат подготвени. Не забравяме, че в България е кирилицата, което за много от тях е един съвсем език, не искам да давам сравнение, но може да бъде и като иероглифи за тях, което въобще не е за подценяване. Така че да започнем от азбуката, това как те могат да четат, все пак да се ориентират навън къде пише аптека, къде пише магазин. За нас много базови неща, за тях въобще не. И след което вече да могат да се почувстват малко повече на сигурно място, за да разгърнат своя потенциал. Също така и за адаптацията бих искала да кажа, че е много важно да имат представа от културата, къде точно са попаднали в коя страна, защото все пак е доста различни.